Прекрасно знаете какви въпроси предлага Инициативния комитет. Прекрасно знаете, че са подкрепени от близо 700 хиляди българи. Прекрасно, добре, 600 подписа, които Моля, без реплики от място. Спазват целия закон. Но знаете, че има и много редовни подписи поради грешки, поради страх, защото в българския народ имаше страх голяма част от българите да си сложат данните и вероятно са основателни, както и да е. Референдумът е подкрепен за първи път, не е иницииран от политическа партия, не е иницииран от президента, не е иницииран от депутати. Това е желание на голяма част от българските граждани. Предполагам, че не е нужно да ви убеждавам отново да казвам мотиви защо предлагаме тези точки, защото сте ги прочели. Прочели сте мотивите, чухте мнението на комисията. В момента това Народно събрание е в исторически момент, не знам дали го осъзнавате. Вие за първи път може да докажете, че сте Народно събрание, което означава представени от хората. Можете да докажете, че представлявате хората, като се съобразите с искането на българските граждани и спазите закона, който вие сте избрали. Искам само да ви напомня, защото вчера бях втрещен, че точно в Правната комисия възникна казус, в който се предлага да се махне въпрос. Само да ви напомня, че Народното събрание не може да маха въпроси, инициирани от граждани. Може да ги редактира. Въпросът за електронното гласуване беше приет тук, но той може да бъде зададен на референдум, както всеки един закон, който сте приели, да бъде българските граждани да бъдат допитани. Въпросът за електронното гласуване мина през референдум, който обаче, чието решения не са валидни, тъй като не събра необходимия брой граждани, които да се явят. Според закона, който вие сте приели, същия въпрос може да бъде зададен веднага на следващ референдум. Така че в момента вие наистина сте на исторически път да спазите законите, които вие сте приели, тъй като вие сте законодателният орган в тая страна. И ако законодателният орган в тая страна покаже, че може да потъпва законите, които той приема, това означава, че всеки български гражданин може да прави каквото си иска. Това ще бъде примерът, който вие ще дадете. Или ще проявите достатъчно разум и отговорност, политическа и гражданска, и ще спазите закона. Ще си припомните, че всъщност народен представител означава представляващ народа. Вие не сте над народа. Вие не сте богове. Вие не сте императори. Вие трябва да спазите закона. Аз не съм народен представител, слава Богу. Искам да напомня на депутатите от БСП, които сега имат и нов председател, че сега е момента да покажат дали, както колегите им от ГЕРБ и реформаторите, и Патриотичния фронт, които съм убеден, че не са съгласни с много от нашите тези, но имат доблестта да ги поставят на гласуване на българския народ и се съобразят с тях. И ще имат доблестта да се опитат да убедят българските граждани в тяхната правота, както и ние ще имаме тази възможност да убедиме гражданите в нашата правота. Искам да напомня на депутатите от БСП, че в случая биха могли един път, или поне няколко пъти в историята си, да не мислят за собствената си партия, да покажат, че може би този конгрес, дето го имаха преди няколко дена, наистина ще е нещо ново, и да гласуват както би трябвало да гласува българският народен представител. Пропускам депутатите от ДПС и ДОСТ, които отдавна в очите на българското общество са загубили имиджа на партия българска, а са по-скоро корпоративна организация. Затова се обръщам към... Аз не съм депутат и мога да говоря в известна степен както си искам. Но трябва да се спазват правилата по правилника в пленарна зала. Добрият тон в пленарната зала е задължителен. Добре, приемам забележката, извинявам се, ако тонът ми не е бил добър, но определено не казах нещо, което всички вие знаете, че хората си мислят. Така че, господа и дами народни представители, или влезте в историята като първото Народно събрание, съобразило се и наистина чуло мнението на хората, или затвърдете мнението, негативното, което няма да казвам какво е, за да не наруша правилника, което българите имат за вас. Благодаря.